Здравейте, скъпи приятели! Започва Балкан Фолк, седмичното телевизионно предаване за музикален фолклор. С огромно желание и настроение от името на целия творчески и технически екип на предаването ви казвам добре дошли при нас. Останете, моля, заедно с нас в следващите 40 минути, защото сме ви подготвили пъстра китка от фолклорни изпълнения. Заряда на днешните минути са наша отговорност. От вас е единствено зрителското внимание. И за да не бъда голословна, ето какво сме подготвили за днешната ни среща. Първи в това издание на Балкан Фолк ще пеят представителите на хор за македонски песни към Народно читалище Парашкев Цветков 2003 град Плевен. След тях ще гледаме танците на танцов състав Тракийци към Народно читалище Събуждане 1927 село Радиево. Днес участие в Балкан Фолк ще има и групата за изворен фолклор към Народно читалище Пробуда 1922 село Янтра, община Горна Оряховица. В този брой на предаването ще се радваме на групата за народни танци Китка от град Раковски. В края на Балкан Фолк очаквайте и припомненето на четирите песни от класацията «Песен на месец юни». Вече видяхте какво предстои днес. Хайде сега да започнем с първите изпълнения. Те са на хора за македонски песни от град Плевен. Първата песен, която ще звучи, е с заглавие «Месечинколю». Текстът и музиката са на Ангел Шопов, солистка е Калинка Рачева. Ще слушаме и любимата на мнозина Биляна Платно-Белеше. Но аранжимента на тази песен, на тази версия, която ще слушаме сега, е на Ангел Шопов. Двете песни нашият екип засне в дните на 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. Сестро моя, что над мири си угрела,
Казвам се Николай Маринов и съм председател на читалище Парашкев Цветков 2003 от повече от 15 години. Читалището има разнообразна дейност, като основен елемент от тази дейност е хора за македонски песни, който е и към културно-просветното дружество Парашкев Цветков, което аз наследих и чието също съм председател и на него. То е създадено преди повече от 110 години. Има богати традиции. Членове са повечето от преселници от Беломорска и Егейска Македония. Хубави хора. Пазят си традициите, пазят българщината. И да ви кажа честно, няколко пъти съм си викал за какво се занимавам, но няма да ги оставя докато мога, защото виждате, че са кадърни, имат хъс и има за какво да се работи с тях. Конкретно на тази сцена, с какви песни се представихте? Ако и те имат някаква история, може да ни разкажете за днес? Не, днешните песни, те са включени много отдавна в репертуара на македонския хор. С Биляна Платно Белеше, една от емблематичните песни, миналата година в Македония взехме първо място и златен медал, като там участваха над 70 състава от целия Балкански полуостров. Мотото на събитието беше автентичен фолклор и имаме диплома за запазване и съхранение на българщината като на Балканския полуостров. Поздравявам ви за това. Днес как се чувствате тук във Велико Търново в атмосферата на събора? Във Велико Търново винаги ми е добре, защото тук е духа на България от години. Децата ми и двамата ми сина са завършили тук, идвах често. Обичам го този град. А пък това, което правите, е още по-хубаво. Радвам се, че го има и ви желая да го съхранявате.
Продължаваме сега с танците на танцов състав Тракийци от Димитровградското село Радиево. Петя Томова е художествен ръководител на формацията, а изпълненията заснехме по време на ежегодно провеждания Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Казвам се Петя Томова, от село Радиево, община Димитровград сме, нашия целият танцов състав, Тракийци, към Народно читалище Събуждане 1927, село Радиево. Събудихте ли традициите за танцов фолклор в Радиево? Да, мисля, че ги събудихме. Това е едно не много голямо село, от 1100 жителя. А виждате, че сме с почти 20 участници танцьори. И мисля, че това е един голям напредък за нашето село. Представяме традициите на българския фолклор, народните хора, танци, песни. Как се чувствахте днес в атмосферата на Еврофолк Жива вода? Перфектно. Много добре се чувствахме. Сцената е идеална. Чудесно се чувствахме. Благодаря ви. Сега да кажете, радвате ли се за този Орфей? Естествено, не очаквахме този Орфей, тази награда, но много се радваме, че ние спечелихме. Ти я ти.
След срещата с изпълнителите от Радиево, сега е време да ви срещнем и с групата за изворен фолклор от село Янтра, община Горна Оряховица. Марийка Маринова работи с формацията, а изпълненията, които ще видите, са от сцената на Черноморски събор Еврофолк. Отлично настроението. Благодарим за този прекрасен ден, който благодарение на вас изживяхме. Доволни сме от това, което сме взимали, постигнали. Най-вече, че сме лауреат първа степен. Групата съществува вече 20-та година. Създадена е лично от мене, с издирване на много труд, много време, докато издирим всички тия автентични костюми. Тази година с какъв репертуар се представихте? Значи тази година сме с нов репертуар, съвсем от нашия регион. Нови са ни песните, с които участвахме на още едно национално в село Царевец. Там взимахме златен медал. И затова решим, че със същия репертуар ще бъдем и при вас. И не сме се подвели. Благодаря на всички момичета, които се губят от свободното време, с много труд, с много лишавани от други свои задължения, идат и с желание идат и пеят и наистина доказаха, постигнаха това, което трябваше. Нека и вие да се представите. Казвам се Галин Ваков. Какво е гадулката за вас? Гадулката за мен е всичко. Свиря от малък, от първи клас, вече 38 години. Започнахте да свирите? В
ансамбъл Българче в Велико Търново. Инструментът е доста труден, за да се овладее, трябва минимум 10 години дори повече. Мога да кажа, че е най-трудният инструмент по принцип за овладяване. Сега следва един северняшки танц. Ще го видим в изпълнение на групата за народни танци Китка от град Раковски. Павел Чалъков е художествен ръководител на формацията, която заснехме на сцена Арена в курортното селище Свети Влас. Насладете се на изпълненията на участниците от Раковски.
Е, скъпи приятели, в Балкан Фолк стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним кои песни участват в класацията ни този месец. Гледайте и слушайте внимателно. Радуйна ваша на
Ако вече сте направили своя избор, то гласувайте за песента, която ви харесва най-много. Очакваме вашите гласове на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.